Така, какво става хора? Аз съм БГ, сега ще играем Minecraft Pocket Editions. Така, първица, която започнах, която се казваше Ironcraft, се вцъках. Ето я. Така, знам какво става сега, реших да снимам клип от поредица. Какво става? Влизам и всичко изтрито, даже и там де се писах, нали? А ОБГ скина де такова няма. Където е мега шибано. Така. Не знам вече какво правя. Даже сега ще влизам в Aptoide да видя какво става там, защото вече се изгенерям от него. Къде е Aptoide? Не мога да видя къде. Ето го. Така. Влизам. Също какво става. Влезе. Така, влезе. Влязахме в Aptoide. Теко тук ми покажа за Майнкрафта. Чайте. Аре! Гледай сега. Не иска да влиза. Аз ще му напиша направо. Но се изгенерих сега. Тък му влизам и бах ти. Така, влизам. Ето. Нищо не показа в дейт. Това значи, опа. Ти се аз не види. Еми. Да в дейта ми ще видим какво става. Съвършвам след малко. Връщаме се след малко. Не. Така, готово е. Само трябва да ми запукай, нали? Добре, какво означава пак да го апдейтвам? Сега да го инсталирам много. Браво, бяхте. Ще така. Така. Сега, ако пак ме такова и ако не ми върни пак, направо ще поводя. Само... Изобщо не знам какво правя, искам да знам какво правя, но не знам дали изобщо ще се върна на нивото. Тъкво се развих, нали, как трябва, не точно как трябва, но... Нали, намерих диаманти, както знаете последния епизод. Остана прецаках се, не мога. И какво означава, че при всеки апдейт трябва да ми изтрия нивата. Бах, аз чувам не пъщо ми изтри. Съвършеним с малко заради. Така хора, готово и ще видим какво става. Чакам само влизам. Гледах се, бах ти. Какво правя? Добре, какво правя хора? Бах ти, що ти не ще видам това сега? Трябва да започнем всичко отново. Аре бе, бах ти. Май са тука. Бърх. Сега, я чек да видя. Добре, сега не ми показва. Ма не ме чудо, защо трябваше бахти? Трябва пак на ново. Много ще бъде. Така. Да хек има нови скинове. Бахти кефа. То значи, опа, тук са променили това. И то са други. Добре, доста са и променили бахти кефа.
Аз ще искам да сложа. Ево, ние сме киф. Тъде, че ти извадам кифа, той си сложа. А така. Гледам се. Бах ти. Еми... Нашива. Така. Де беше мисля? Е така. Така. В нивото, което намери диаманти, беше... Ето и така. Еми, това означава, че започваме нова поредица, се надявам да не се изтри, иначе повече не снима. И новата поредица ще се казва... Малко се връщам да измисля. Така, хора... Измислях някакво са име, нали? И то ще е България Крафт оригинал. Само че на поредица къде започвам, нали? Няма да е оригинал, само България Крафт. Така. Не, всъщност пак ще е Iron Craft. Що няма смисъл. Аз ще продължа. Крафт 2. Добре. Еми... Мултиплеер. Тук няма нищо. Тук дали има нови? Няма. Така. Не, дъждето. Добре. Еми, да започваме. Да го поразгледаме за сега. Даже отгоре ми пише името Алфа. Алфа 1. Махна се 1.0.6.0. Там някакви CP, RAM на... чакай, P105. Така. Що пак не спавам също място? Добре. Сега гледайте също има... Добре, хора. Да хек. Едно също ли вече? Добре, това означава, че ми е мега по-лесно начин да се вера. Добре. Еми... Много се представях, че не свърши всичко. Така. Тук си ми е езерото. Да, всичко ми е тук, бахти. Не, че всичко ми е тук, нали? Искам така... Същото място буквално. Косо. Да, даже и буно и прасе тук, бахти. Защото се е купава, бахти. Еми... Това означава, че пак започвам да се правя. Ами да, гледайте сега, бахти. Също е тук. Тук не дърва къде така ще остава. А тук ми е каштурката. Бахти. Еми това означава, че пак започна. И същата мина трябва да е там. Пак диаманти там. Теми. Кафях скин, нали? Еми... Това беше клипа. Абонирайте се, харесате. Се предсаках, че загубих онилило, така че се надявам пак да не го загубя. Ако го загубя, вече се нервя. И ще видим какво става по-нататък. Абонирайте се, харесате и ще се видим другия път.